Какъв е розоберът през очите на един от нашите дългогодишни служители, ще разберем сега. Здравей! Здравей! От колко години работиш в компанията? В компанията работя от 10 години. Работя от 5 години, но за жалост пропуснах миналата. Бих казал 5, защото връзката ми с Алтея не бих казал, че се е прекъснала. Моите задължения в някаква степен са свързани с розобера. Най-общо казано съм свързан с флоралните води. Звучи много хубаво. Да. Много ароматно. И ароматно. Абсолютно. Варенето на розата, пълненето на казаните, разтоварването на бусовете, следене на нивото на водата. Звучи изключително тежко и изморително. Така ли наистина? Зависи много и от намерението, с което се работи, от настроението на цялостния екип и лично на мен ми минава доста като песен, бих казал. Като песен, звучи страхотно. Да. А като цяло, какъв е розоберът през твоите очи? Розоберът е една палитра от цветове, която всяка година се променя и ти предлага различни емоции. А тази година какъв цвят ти предложи розоберът? Розов. Розов?